Хоп. Хоп, хоп. Yes, успях. Сега ще изчакаме тази. Човек, намали с малко звука. Ох! Хоп, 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 хоп. Ха, да таят. Ужас, ужас, ужас. Ужас, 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 ужас. Няма да ме целиш, няма да ме целиш. Ще бягам. Аз пеше снимам. И аз снимам. Да, само че не съм снимал съм към 5 клипа и не съм качил нито един. Аз съм снимал един клип, ама нещо те ми снима в рапса и са 4 части и ги качих всичките. Да, не се занимава да ги качвам, да го чакам. 2 сърчица. Ужас. Сега изчакам да ми се пине хелта. Да изпадрим. Здравейте всички тютори, здравейте всички, които ме гледат, аз съм Павла и вече имам минимап. Миналия епизод търсих навсякъде, а не точно миналия епизод, извън епизод търсих навсякъде. Да знаеш, че имам кофа вече с вода и с лава. Добре, изпълня тебе, това трябва да ми пука. И не успях да намеря вилидж никъде. И сега ще търся вилидж. Не сам вилидж. Пирамиди. Не, махнах се от пустинята. Добре. Пирамиди вече я намерих пирамидата. Пържолите са готови. Не! Да. Да, точно тук ли можах да правим? Абе, какви са тези неща, бе? Няма какво да говоря за клипа. Нищо не ми идва. Падна едно око. Още един... Още една пустиня. Добре. Има много айрон.